Сега ще дам думата на Мартина Апостолова да представи това, което ще тази видеопрезентация, която ще бъде след малко. Също аз по-добре нищо не казвам. Марти ще представи добре, заповядай, Марти. Ви предупредя, че видеото е по-дълго от 10-15 минути, така че който иска да хване тези уникални две места за лабиринта, замислете си и се запишете. Но ти кажи за проекта, защото той проекта си тече. Проекта си тече, да. Много се радвам, че първо ще го покажем тук в пластелин. И много благодаря за това нещо. Това, което ще видите, е една работа... Боже, защо се притесни? Това е в процес все още. Откъсът, който ще гледате, е част от Zoom представление, което се казва «Когато аз бях ти». Режисьор е Възкресия Вихарова. Има обяснения в цялото нещо, няма да ви хабя времето преди това. Само искам да кажа, че ще ни помоля, ако можем след това да отделим 10 минути за разговор, тъй като за нас е много важно и затова искахме да го покажем тук пред вас, за да получим възможно най-адекватната и реална обратна връзка. Знаем каква е публиката в ателие Пластелин и решихме, че това е най-подходящото място. В откъса това е, така да се каже, моят откъс. Възкресия ни постави задача всеки да подготви сам откъса. После ще ви разкажа още. В моя откъс участва и актьора Росен Белов. Цялото видео е монтирано от Георги Батилов, а малките видеа съм ги монтирала сама с помощта на Яница, защото аз не разбирам от премиер. И така, благодаря ви, приятно гледа. Ние работихме и написахме сами текстовете. Работихме с психодраматични похвати, влизайки в името на образа, който представяме, Възкресия ни разпитваше. И така, да, ако имате въпроси, иначе няма да ви разказвам повече. Не може би след това няма. Какво е фон оптика на форма? Фон оптика форма е нещо, което Възкресия се измисли. Няма да бъде термин изобщо в... Не е официален термин, но това представяне и комбиниране на аудио, видео, поне тя така го обяснява. Аудио, видео, работата на актьора от... много имена. Имаше един момент, точно този момент, който ние всъщност повторихме, защото беше важно да се види, иначе нямаше да го прекъсвам, но Възкресия искаше да се види актьора от свое име, като самия актьор, който се труди, образа, който придава и вече от името на образа. Да. И фон оптик формата също е свързана с написването на начина, по който се създават тези текстове. Да. Може би тя може да го обясни по-добре. Или... Не знам. А вие как избрахте текста? Тоест, историята, а по-късно, тоест, как ги трансформирахте вие? Избрахме си първо казуси, избирахме много, аз даже си бях избрала три казуса, обаче ще си ги пазя за друго. Този някакси, аз си го казвам и в началото, не знам защо ме привлече, после разбрах, след като много мислих и го преживявах. И започнахме, първо всеки актьор събираше, имахме малко работа на терен заради обстановката, аз исках да отида до Варна, така и не успях да отида до Варна, но събрах, имах възможност да се добера до близки, познати на жертвите. Събирах много, много различни новини от всякъде, дори някакви любителски видеа на хора. Всичко, което е казано и вече на база на това проучване,
Всъщност, говорихме си за тази култура аниме. За това и присъства и в образа на този така наречен защитен свидетел. Аз много исках да разкажа разказа и случая от нейно име, защото беше много странно това момиче. В началото се споменава и в един момент спират да говорят за този човек. Изобщо не присъства нито в брифинг, нито в пресконференции по случая. Сякаш не е споменавано и сякаш изобщо не е имало такъв човек. В същото време в една пресконференция един от полицаите или следователите казва всички участници и присъстващи в место престъплението са установени и жертвите са установени. Което тогава, това като го видях, мен много ме грабна и си казах ми да, ето откъде ще го разкажа. Защото в такива случаи е малко, не малко, а много тънък лед да разказваш от името на някоя от жертвите. А е неуважително според мен. И всъщност тогава си дадохме сметка, много брейнстормвахме и репетирахме каква е тази. Опитвахме много различни неща и най-накрая просто това с филтъра на очите. Аз го бях видяла от една работа на Яница в малко друг формат, с друго аниме. А ние не искахме да се деформира лицето, а само да се маскират очите. И всъщност така дойде и започнах да репетирам през нея. И е много интересно, защото това, което е снимано, аз имам една камера, на която виждам лицето ми с очите. На единия лаптоп имам друг лаптоп, който пък ми излъчва от камерата, чисто документалната, която ме снима. Можеше да се направи много, много страхотен монтаж, обаче просто чисто технически малко ми беше невъзможно. И всъщност аз също се наблюдавах от много различни места, за да видя как изглежда и как се предава това. И така почнахме да пишем текстовете. Записвахме си репетициите. Възкресия работеше, репетирахме само в Zoom. Включвам си филтъра, Възкресия започва да ме разпитва. Аз говоря от името на този защитен свидетел като импровизация, спрямо информацията, която съм набрала от ресърча. И всъщност после гледам репетицията на Zoom, от Zoom на запис или слушам само аудиото от репетицията и транскриптирам текста, който съм изрекла. И вече когато беше готов, когато го съкратихме, го дадохме на Ирена да го драматизира. Целият текст, да. А как стигнахте до заключението, че тя е така, момиче? Кое? Защитения свидетел? Че е каква? Ми, че говори, така е, че се държи, така е, че... Аз я измислих, имам предвид, тя така се излезе. В един момент просто започва да излиза. Имах лукса да си въобразявам какво е направила и какво си е мислила, защото за жалост съм се срещала с много такива хора, с такова държание, които не осъзнават тежестта на това, което се случва. Просто са лекомислени и не си дават сметка. Дори да го видят с очите си, те не си дават сметка изобщо каква е тежестта и какво коства живота. Има такива жени, за които е по-важно. Те самите са си по-важни. И ще го страдат една седмица и после ще забравят. И лошото е, че такива жени могат да попаднат в същата ситуация. А да, тя просто си излезе. И вече като видях очите и оттам дойде и маниера на говорене. И тия маски, които са, защото в мангата винаги има някакво много дълго седене с очите, устата, такива някакви позички и така. Така дойде. А имала ли си разговори с нейни приятели, нали? Защото каза, че с близки, с хора около жертвите, нали, честно? Нейни приятели даже не бяха давали. Единствено е това момиче по БНТ, което беше анонимно. Най-странното е, не съм имала. Имала съм разкази на хора, които са познавали убиеца. Съм записвала и съм разговаряла с тях. Най-странното е, че това е много малка част от Фейсбук профила и аз бях записала много и се отказахме, защото няма смисъл.
да се вижда цялото това нещо, но по принцип като влизаш в профила на някой, който вече го няма и виждаш на някакви стари снимки, някой е коментирал, липсваш ми, примерно. Просто някой го използва като начин на комуникация с отвъдното, което не е лошо, а в нейния профил нямаше нищо такова. Нито имаше и такива някакви в момента, в който се е случило това нещо, хора да се прощават с нея и някакви. Няма никакви нейни приятели, които са дали официално интервюто. Може да са викани, но... Да. А защо вие разбрахте ли това момиче, дето е избягало, кое е реално и как не, е взели всичко? Не, нищо не казва. А защо ли е трябва? Не се казва. А защо ли е трябвало ли? Това съм си го измислила аз. Да, че да, просто тя си се спасява. Ситуацията, да. А всяка ситуация се спасява. И просто не иска да... Това е спасило, че е такава. Това беше и моята мисъл. Това беше и моята мисъл. Просто да, тия хора се спасяват винаги по някакъв начин. Да, нищото не иска да разбират сигурно, че е била там. Да, затова е documentary fiction. Защото е произлизано от документални материали. Ние документите не ги отричаме в никакъв случай, но от един момент нататък тръгва фикшън, който вече си е... Те въпросите на Възкресия по време на работата ми много наклониха към изграждането на образа, много го оформиха, защото тя знае как да зададе и да провокира и така, да. Някой, ако има мнение или нещо, което го е подразнило или пък му направило впечатление, ще сме благодарни. Аз си на тъпитан, защото аз участвах в такъв подобен. Много различен, но имаше общо това, че говорех думи на човек, който е направил нещо. Тоест имаше реален човек с реално пострадали хора някъде, някога, както и да е. И аз имах много силна съпротива, затова че опирам в реални неща. И когато говорим за фикция, а не просто измислица, фикцията винаги е една полезна дистанция между нас и това, което е грубата реалност. А грубата реалност, освен всичко друго, е непознаваемо. Тоест, каква е истината за този казус, не мога да ни кажа нито полицая, който е разследвал, нито свидетеля, който е видял, нито някаква хипотетична камера, която е заснела абсолютно всички действия вътре. Никога не можем да знаем истината, включително и най-вече за мотивите в главите на тези хора. Може, разбира се, всеки един от нас знае какво е ревност, всеки един от нас знае какво е страст, всеки един от нас знае какво е и поне се досеща какво е да изпитваш удоволствие от това да някой човек да страда по теб. Да, въпросът ми е, ти имаш ли някакви съмнения? Това е много личен въпрос. Просто като актьор към актьора ти. Съмнения относно... Относно това, че се занимаваш със съдбата на реални хора. Имах съпротива. И ме спасяваше това, че... Че имаше поле за игра. Да. Да. И всъщност... Аз не можах да се отърся и друго нещо, което много дълго време ми беше много трудно да си го призная, но не можах да се отърва от чувството, че аз обвинявам жертвата. И то си... Но е много трудно, защото в същото време ти трябва да се придържаш към поне документите, които имаш, защото, както ти каза, ние не знаем. В крайна сметка, каква е истината. А извиняй, ако не се знае истината, защо точно тази история? Като не се знае истината. Аз това сега ми хрумва.
Аз не съм се замислила, честно да ти кажа. По принцип се очакваше да излязат още, освен тия балистични експертизи, трябваше да се излезе с някакво заключение. По случая още няма такова. До ден днешен, той все пак е и отскоро. Не знам, мене повече психологията на тия хора ме занимаваше, отколкото самия случай и каква е истината. Всъщност, може би не ме е занимавала истината, а просто причината да се случи това нещо. По-скоро. Аз искам да питам за тези, нали, каза, че след... била си на такива сеанси и си търсила отговор точно за това, което току-що каза, за причината, за това каква е била мисълта на убиеца, нали, все още предполагам недоказания, нали, чисто делово, и на жертвата, и на жертвите. До какви интересни изводи достигна след тези сеанси? Не съм била на сеанси. Да, имаше още една част, в която Елена Димитрова играеше психоложката. Ние имахме разговор с психолог, истински реален когнитивно-поведенческа терапия разговор. Възкресия ни го предостави разговор за ревността. И всъщност, защото на мен това ми беше темата, когато определяхме, вече избрахме казусите и определихме за всеки каква е темата, и аз стигнах до извода, че моята тема е ревността и това ме занимава. И всъщност този разговор го четохме, репетирахме го и просто не ставаше и се изнервяхме и много натежа накрая. И всъщност ние един реален разговор с психолог щяхме да го пренесем. И когато го репетирахме, аз си оставих това накрая, защото аз я прекъсвах в репетициите и казвах, не можете и вие не можете да ми дадете отговор. И всъщност този край остана и решихме просто да махнем честа с психолога и колкото и сесии да имаш ти за себе си, трябва сам да го намериш този отговор. А всъщност тия 10 сесии са били на Възкресен. А какъв е бил въпросът, нали, отговор? Какво е репортирането? Този разговор е много интересен, защото психоложката постоянно обяснява как... Тя започва и така от начало, сякаш отбягва въпроса. Примерно има въпрос какво се случва, за да стане една ревност агресивна и да докара до фатален край. И тя започва, вижте, когато двама души започнат една връзка и това нещо продължава 15 минути, все едно четеш от някакъв учебник, какви са вариантите да се случат между... Тя не дава отговор, а дава някакъв научен психологически абзац от някой учебник, който не отговаря на въпроса ми. И просто затова това беше абсолютно излишно. А ти мислиш, че има отговор? Ами аз се опитвам това се опитвах да в началото да кажа. Там работата, че за актьора това е отворен въпрос и никога няма отговор. Той дава нещо, т.е. не само актьора, а артиста. Т.е. за мен има много голям проблем, ми каза въпрос, айде, да не е проблем. И това е проблема, защо имаме нужда от фикцията въобще, при положение, че документалното ни определя всичко. Коя е истината, непрекъснато се питаме. Спасението на фикцията е това, че ти имаш свободата да даваш въпроси, които никой не ти ги е задавал. И в края на краищата ти влизаш именно подсъзнателно в тая реалност и по някакъв начин я атакуваш. И институцията, която е лекарската, и медийната институция, но защо те трябва да са водещи, защо те трябва да ни зададат темата? Това е въпрос, който аз бих задал на Възкрес и не на тебе, защото актьорски нещата бяха, в смисъл, бяха много провокативни, много време правилни, да се раздавали и т.н. Но влизаме така в много, много дълбоки теми наистина. Да, може би трябва отделно, но той е нов проект да е. Аз предлагам да аплодираме смелостта на артиста.
Но това на артистите да бъдат други, защото те, те носят, отнасят нещо със себе си. Благодаря ти, Мартина. И аз благодаря много.